Здравейте! Аз съм доктор Мария Тончева и след като разбихме някои митове за пърхота, днес е време да отговорим на често задавани въпроси за този неприятен и упорит проблем. В повечето случаи пърхота е състояние, което изисква лечение. Препоръчвам да използвате серията Низорал. Започнете с лечебен шампуан, като измивате косата 2 пъти седмично в продължение на 2 до 4 седмици. След това продължете с шампуанът Низорал Care. Той е разработен за редовна употреба и може да бъде включен във вашата ежедневна рутина. Така, вие ще удължите ефекта от лечението на пърхота. Низорал Care е безопасен при използване дори при бладисана коса. Той е деликатен към цвета и същевременно се бори с причинителите на пърхота. Абсолютно! Низорал Care помага при овладяване на симптомите като зачервяване и сърбеж. Продуктът съдържа 3 активни съставки – кренипан, салицилова киселина и глицерол. Низорал Care ексфолира мъртвите клетки от скалпа, хидратира кожата и не позволява размножаването на патогенния причинител. Вярвам, че дадох отговорите на най-често задаваните въпроси, които да ви помогнат ефективно да се справите с пърхота.